Здравейте отново с въпросите, които ни изпращате на електронната поща. Никола Радунчев се интересува от това дали Фернандо Алонсо може да спечели състезания през този сезон и до края на кариерата си може да стигне до третата световна титла. Тези въпроси наистина се задават от много хора в момента, предвид изключително добрата форма, в която се намира Фернандо, който се качи 4 пъти на подиума в първите 5 старта за сезона. Астън Мартин категорично е един добър автомобил в момента. Но според мен отговора на тези въпроси е доста труден и действително при нормално развитие на състезанията, Фернандо много трудно може да стигне до победа или до спечелване на третата си световна титла с автомобила, с който разполага в момента. Защото той така или иначе отстъпва все пак на Red Bull. В някои отношения според мен отстъпва като скорост в една обиколка на Ферари. В продължителност от обиколки темпото е много близко с това на Мерцедес. Така че съвсем не можем да сме сигурни, че Фернандо, независимо от перфектната форма, в която се намира, той е способен да спечели и състезания, и световната титла, но въпросът е, че не съм сигурен дали техниката, с която разполага, е достатъчно добра, за да може да направи това. Сега, дали Астън Мартин през следващата или последващата година ще направи същите големи крачки, каквито направи между 22 и 23 година, и ще се доближи максимално до лидерите, било то Red Bull, било Mercedes, да видим как ще се развиват съперничествата между тях, но дали това е нещо, което ще се случи, няма как да знаем в момента. Според мен при нормално развитие на състезанията, при така едно добре подредено развитие на всеки един състезателен уикенд, Фернандо трудно може да прескочи и двата Red Bull. Нали? Ако един има проблем, окей, той ще се възползва максимално. Естествено, в центъра на вниманието на всички е Гран-при на Монте-Карло, където, примерно, характеристиките на Астън Мартин би трябвало да дадат малко по-добър шанс, по-добри възможности за Фернандо да се пребори с редбулите, защото трасето в Монте-Карло няма дълги прави, няма скоростни завои, на които предимството на редбул е най-голямо. Астън Мартин е с малко по-голямо челно съпротивление, но с добра скорост в бавните криви. И това даваше основание на всички да смятат, че точно това е мястото, на което Фернандо и Астон Мартин могат да стигне до победата. За Испания, където Фернандо спомена също, че може да се бори за успех, аз не мисля, че това е валидно, защото, примерно, третия сектор е променен, не е с тази ниска скорост, с острите шикани, там, където Астон Мартин би могъл да върви добре, но според мен всичко зависи от това дали в Силвърстон ще успеят вече в новата фабрика, в новите съоръжения да направят достатъчно силен автомобил, с който Фернандо поне в кондицията, в която се намира в момента, да е в състояние да се бори за титлата. Той ще го направи, ако разполага с техника, която е поне достатъчно добра, за да може да спори в някакви състезания на някакви писти с останалите. Спомняте си, 2012 година той беше много близо до това да спечели световната титла с Ферари, което в финалната част на сезона беше реално четвъртия по сила автомобил, защото и Макларен бяха по-силни от тях, и Red Bull в отделни състезания действително нямаха нужното темпо, и въпреки това, ако не беше лошото стечение обстоятелствата в две от последните състезания в Белгия и на Сузука, той би могъл да има шанс да спечели. 2010 година също Ферари не беше най-силният автомобил, но там беше доста хаотично развитието на шампионата, така че ако той има малко по-добра техника, със сигурност ще направи всичко възможно, за да се пребори за успеха. Сега, дали той ще остане в Астън Мартин в новата епоха, 26-та година, когато те ще работят с Хонда, за мен това ще бъде наистина един много силен отбор. Те вече ще имат наистина изградена добре работеща структура в напълно ново предприятие, с много амбиция, с много пряк ангажимент на Хонда за това отново да успее. В същото време не съм сигурен, че връзката Форд, Red Bull, изобщо цялата им съвместна работа ще бъде на същото добро ниво. Тогава, може би, Астън Мартин наистина могат да бъдат фаворити или могат да бъдат сет фаворитите, но дали пък Алонсо ще бъде част от отбора, според мен е доста трудно да се предвиди. От това, което се вижда в момента, според мен Фернандо по-скоро се ориентира към така запазване на и много добри връзки с тази компания в дългост
дългосрочен план, но дали ще бъде в кокпита или в някаква роля като тази на Жерон Д'Амброзио, примерно в екипа на Мерцедес, трудно от сега да се предвиди. Като цяло Фернандо е достатъчно силен, за да се бори за титлата отново, но за да се случи това, действително той трябва да разполага с съответната техника. За него беше прекрасно стечение обстоятелствата, този скок, това добро развитие на Астън Мартин сега. Но дали пък вече следващата ключова стъпка за успеха ще бъде направена, трудно да се предвиди, защото Ферари са в тежко състояние, но примерно специално за Монте Карло скоростта в една обиколка на Шарл Люклер, по-бързото загряване на гумите може да им даде предимство. Мерцедес с един доста променен автомобил постепенно също ще бъдат по-силни. И съвсем не е ясно как точно ще се развиват събитията в бъдеще. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.